Аз не виждам къде си. И здравейте, ние сме... За BG Gamer-чета изведнъж забравих името. И днес ще играем Skyward с Стаси. Да. В Космока. Линк за IP-то ще е долу в описанието. Погледнете го. Ако ми пречат тези неща тук. Стаси, ти къде се намираш? Срещу тебе съм. Едно черно купче. Да, едно лилаво купче. Нали така? Да. Ние сме тим, нали? Да. Ако се чуете защо мразкам, ям си филийки. С какво едеш филийки, Гоше? С пинчка. Тук е доста трябва да внимаваме, защото бързо много... супер бързо хората идват тук. На другите на плотовете. И е много зле да сме бавни. Това не е плот. Какво е, бе? Остров. Идвам при теб. Аз идвам. Добре. Имаш нещо, силен меч. Идвай при мен. Обърках перлата. Чао, чао. Ти умря ли? Не. Не. Защо нямам силен скок, бе? Защото не са вълтнали хората. Мари! Аз умрях. Аз качвам за тебе. Не! Чили? Чили, аз ще спектейтвам. Мани. Добре, да спектейтваме. Един строи. Имаш топки. Бутни. Чакай. Прибери се. Махни топките. На средата има един. Тото си просто. Това в моят телефон беше? Да. Не. Моят беше. Яйчица имам, яйчица. Пуснах си вода. Yes, бебе! Бутна го! Умре. Не можа да годи водата. Ха. Значи, 4 човека сте. Единия е долу в дупката. Единия се сби с единия уби единия. Значи единия е в една дупка. Другия е на острова си. До тебе. Другия е на този остров, дето ти бутна човека. Да, аз съм на този остров, дето бутнах човека. Се изкачвам по водата. Ето. Той е в дома. А другия е там. Там аз го виждам от тука. Хубаво де. Чакай си. Не. Аз фанах водата. Не фанах. На най-малкото не фанах водата. Добре, айде. И чакай само си за разсъчниката. Така се тръгваше към. Да ме изчакате, за да скачате. Защото ти без мене си науче. Ако сме един друг, ще е много яко. Ръбни копилки. Хопа! Ха! Ти си не до мен. Не. Колко човека имате? Я гласувай. Заедно с мен. Гласувай. Да, заедно. Не знам къде си. Ето скачам, виж. Не ми изрежда чухове, да. Аз май те виждам, ти си едно корабче с платно, нали? Да, едно бяло платно.
Да, аз знам. Не съм много близо до теб, пич да е. Да, аз съм... до мен има едно корабче с бял пътно. Да, като моето. Да. О, аз имам най-силния меч. Аз имам фул айрон броня. Аха. Ама, И аз имам фуларен броня. Ти колко чест имаш? 2. Аз съм един. Не, 2 са. Уху. Колко са? Тук, ако играете, в този сервер трябва тук да сте супер внимателни. И да сте бързи, защото всичките ви трябва. Наред. Ако... Не, къв, убиха ме. Ще ме спектечваш ли пълса? Ага. Как ме бутна, бе? Гледам те как падаш. Как ме бутна? Не чест. Ара, идвай да скачаме. Ти кога спираш клипа? Кото искам. Чакай, че паднах. Когато искам. Последна игра, искаш? И после отиваме на Еглас. Скачи. Не, Егор ще е друг клип. Да не стават много дълги, да им мръзват хората. Ето, ти до мен. Не стават много дълги клиповете за това. Нищо. Все пак на хората ще му мръзне. Добре. Ай, за тази игра изиграем. След 10 секунд почваме. Ние сме 4 човек. 5, 6. Ето, че след 15 секунди почваме. Покажи ми на хората колко съм красивен. Сега ще се събереме. Сега ще трия към тебе. Или сперва, не знам. Ти служил ефект ли бе? Вали. No. 4, така. Лили. Гага. Идвам. Не идвай да. Аз блоквам се. Ти къде си, бе? Не. На втория етаж. Хопа! Ти какъв меч имаш? Не си предва. Аз съм такъв. Не го видя! Айде, Виднаха убиха ме. Убиха ме. Не паде. Той ще ми папка кучето. Бутнах един май. Аз бутнах един май. На тек спектейт фон. Да знаеш. И така, ето че отново се връщаме. Да. Сега като... Разбери клипа. Що? Стига толкова. Няма. Айде. Окей. Това беше клипа на нас. Чао.